И какво става, хора? Аз съм Антонио и добре дошли в моят YouTube канал. В този клип, хора, ще разгледаме една доста интересна тема, а именно кой уби Гъс. Ако не знаете, Гъс е ето този броуър, който в момента виждате на вашите екрани. Като цяло може да ви изглежда като най-нормално живо момче, но за огромна жалост истината въобще не е такава. Така че, хора, в днешния клип именно ще разгледаме тази толкова странна и интересна тема. Надявам се клипа да ви изкефи. Ако е така, се абонирайте и ви пожелавам приятно гледане. А сега нека да започваме. Както може би всички знаеме, Гъс умира в инцидент, но тук мистерията се заплита. Бъстър всъщност го спасява. Щом го спасява, това означава, че Гъс всъщност не е дух и още е жив. Това не се знае. Но всъщност има една друга тема и тя е кой всъщност се опитва да убие Гъс. Това е доста... никой не знае отговора на това, но в този клип именно ще ви покажа какво мисля аз, кой според мен е убил Гъс. Така че сега нека продължаваме. Тук тази теория има два варианта и сега нека ви кажа вариантите. Първият вариант е, че неговият балон всъщност го убива. Да, точно този балон, който Гъс държи в ръката си. Но защо? А вторият вариант, хора, е може би истината за смъртта на Гъс, а именно Шейд. За тези, които не знаят, Шейд е един дух, който е новият броуър в Brawl Stars. Той ще бъде доста OP, много искам да се го взема, но може би ще излезе малко по-късно тази година, не знам. Но все пак нека влезем отново в темата, а именно моята теория е, че Шейд всъщност убива Гъс. И сега сигурно абсолютно всички ще ми кажете, но брат, ти откъде знаеш, че точно той го убил? Хора, сега ще ви покажа едно от моите доказателства. А ето го и моето доказателство. Както може да видите на тази снимка, която е специално качена от официалният канал на Brawl Stars в YouTube, може да се види как Гъс и Шейд бягат по релсите. Зад тях идва засилен влак, а Шейд държи в своята ръка балона на Гъс. Това да не би да означава, че всъщност Шейд е примамил Гъс с балона си, който е сложил на релсите. Бъстър се е опитал да го спаси, но не е успял. Не се знае, но ето тук ми прави впечатление едно нещо. Сега ще ви го покажа. Кой всъщност е машиниста на влака? Хора, това всъщност е не кой да е, а това е Чък. Ако не знаете кой всъщност е Чък, Чък е ето този герой в Brawl Stars, който, между другото, както може да видите, той е инвалид и е в една количка, която изглежда доста като кола се едно. Но хора, между другото, забелязали ли сте, че всъщност Чък беше в затвор? Както може да видите, той беше в точно ето този затвор. Той се казва Jailhouse. Ако не ми вярвате, в момента даже ще ви покажа неговото излизане в Brawl Stars. И, нали знаете, когато нов броуър дойде, винаги има и нова анимация за него. Сега ще ви я покажа. Ето я и анимацията. Както може да видите, Сам и Бул и още много други са затворени в затвора, както и самият Чък. И ето, Бел ще се опита да запали и да разруши стените на затвора и вау. Добре, и ето ги. В момента Шели и Кол ще се опитат да спрат нарушителите, но няма да успеят. Да, точно така, няма да успеят. И общо взето, да, както може да видите, наистина ето го, Чък избяга от затвора. Но защо той е бил в затвора? Да не би той да е направил нещо лошо, че да влезе в затвора? Та, хора, това е моята теория.
Шейд е примамил Гъс да слезе на релсите и му е дал балона. След това той е почнал да бяга с него по релсите. Тогава Чък, който е бил машиниста на ето този влак, който може да видите зад Шейд, е видял опасността и е набил спирачки, но за огромна жалост не е успял да спре на време. И за огромна жалост е убил Гъс. А Шейд е избягал. След това полицията е дошла на местопрестъплението, арестувала е Чък за това, което е извършил, и за това Чък всъщност беше в затвора. След това Бел сам и още някои го бяха спасили абсолютно всички. Именно това може да е означава наистина, че всъщност Чък е бил в затвора. И ето така, нещата наистина се нареждат по място. Шейд е примамил Гъс, Чък го е убил без да иска, нямало вина в това, след това са го затворили в затвора, той е станал лош и общо взето, това е всъщност теорията за Гъс. Та хора, благодаря за отделеното време и гледането. Надявам се клипа да ви е скефил. Ако е така, се абонирайте за канала, пишете ми долу в коментарите подобен тип видеа кефят ли ви, искате ли да правя още такива подобни видеа, да разглеждаме различни теории. И ако да, се абонирайте за канала. Не забравяйте, че на 355 абоната ще направя giveaway за 80 джема в Brawl Stars. И довиждане!